се 9 хоба. Аз съм Агавио. Аз съм Агавио Гейминг. Агавио Гейминг. БГ. Днес ще ловим плячка. Като тая тук. Вижте колко е вкусно. Направо да го изям. Вижте това колко апетитно изглежда. Това също е много апетитен. Абе да го питаме за тия хора. Питаме. Той. Муа. Пикачу. О, приятелю, това ти ли си? Приятелю, това ти ли си? А преди ми беше приятел. Той иска тим. Holy shit. Концентрирам се. Той ще иска ли ти? 8 балпо. Give me mass. Please. The hell? Чому съм физически никой не иска да играе с мен? Тук ще играе ти. I help you. Помогни ми, човек, моля те. Помогни ми. Help me. Помогни ми, човек. Помогни ми, като ми дадеш малко мост. Ако ми хелпаш, give me some mass. Нуб. Човек, аз знаех, че е там. То аз просто си минах и не знаех. Тонете. Не знаеше, че съм там. Всъщност аз знаех през цялото време, просто ти им как. Някой да усети това. Провала. С една топка. The hell? Бе, дай надолу, нагоре, ако щеш настрани. Само не ми забивай. Хубаво, вече не знам къде съм. Обърках се. The hell is this?
Обичам експериментално хора. Повече от мен. Това би аз бях Гарио Гейминг. Тоно клипови е харесал и чао.